мисленето е в посока, че професионалистите са притръпнали към финансовите печалби, някой път разочарования, но за тях е най-важно това да запазят социалните си придобивки като контакти и натрупване на човешки капитал, защото знаят, че всеки един бизнес, всяко едно дългосрочно начинание, особено в инвестициите с недвижими имоти, е свързано страшно много с хора, с правилните хора най-вече, за да може той да продължава да върви напред. Точно за това, за мен тази трета точка е най-важна и е хубаво вие, ако сте начинаещи, да осъзнаете това още сега в началото, за да може правилно да структурирате вашата нагласа и начин на развитие на бизнеса си в близките няколко години, за да може наистина да стане устойчив този бизнес